Които позволяват да се разкрие. Здравейте отново на всички и днес ще говорим за навиците, които позволяват да се а, разкриете пред аудиторията и като цяло да успеете да разкриете себе си. Като започваме веднага с точка номер едно. Започнете да пишете бележки с наблюдение за себе си. Може би в някаква ситуация днес сте се проявили като жертва, а пък може би има ситуация, от която се гордеете. Общо зато всичко това трябва да го правите отново, за да може да анализирате себе си. Просто пишете за себе си в абсолютно свободна форма. Може би има нещо, което бихте могли да направите по-добре. И така нататък, вашите малки победи, за какво сте благодарни и други подобни неща. Поне по време на курса опитайте да го правите всеки ден ще видите и това ще бъде много полезно за вас. Второто нещо е регулярно да пишете вашите цели и регулярно да ги подновявате. Аз предлагам да правите това нещо веднъж или два пъти в седмица, като примерно се събудихте с сутринта, седнахте за масичка, пиете се кафето, отделете 30 минути, по време на които се фокусирате само върху целите и примерно написахте нещо тази седмица, това е домашно все пак, Повторете го другата седмица, може би нещо ще се промени. А пък може би няма да се промени, съответно, вие ще трябва да се фокусирате на тези цели, за да могат те да се. Съществат. Третото нещо е да започнете да водите дневник на благодарности. Това е като цяло много полезна практика, не е само за инфлуенсъри, блогери и така нататък, а като цяло за живота. Аз ви предлагам да го правите отново всяка вечер, може би преди да легнете, отваряте телефон или ако на вас ви е по-удобно, пишете го на хартия. И да напишете по минимум 10 благодарности за този ден. Може би в тези благодарности ще бъдат включени и някакви благодарности за тези лекции, които сте изслушали, или може би за тези действия, които сте изпълнили по отношение към курса. А пък може би сте благодарни за това, че днес качихте първото стори, или пък, че получихте комплимент от някой, или че времето беше прекрасно или че хапнахте хубаво и така нататък. Общо взето всеки ден просто сядайте, анализирайте какво се случи и за какво сте благодарни. И това ще бъде много хубаво. Не я игнорирайте тази задача, защото тя е полезна. Аз обяснявах на курса за финансовото изобилие, защо енергията на благодарности е изключително висока. По принцип, когато излъчваме енергия на благодарност, ние себе си повдигаме по енергийното Тълбище. Не знам, ако мога така да се изразя. И, съответно, когато нашият фокус е на хубави неща, ние привличаме повече хубави неща в нашия живот. Съответно, това е изключително важно на този етап, а като цяло в живота. Ще се радвам, ако този навик ще остане с вас и след курса. Но на този етап смятам, че това е изключително важно, така че не го пренебрегвайте. Изпълнявайте тази задачка. Разчитам на вас. Четвъртото нещо е да намерите някакво занимание като цяло каквото и да е, което повишава вашата енергия, която ви дава енергия, която ви дава позитивни емоции. Много важно, аз съм даже имала публикация на тази тема, за себе си да определим точно какви действия или може би какви храни дори, какви хора, какви дрехи, какви занимания ни дават енергия. Съответно, моята задача към вас ще бъде също, е да намерите за себе си тези неща да ги изпишете и в моменти, когато примерно усещате, че не ви достига енергия или че нямате настроение, да правите някои от тези неща от списъка. Това може да бъде наистина, ако обичате на нас и да изведете на нас. Ако това истин, истинско ви кара да се почувствате по-добре, Примерно, ябълка няма да ви накара да се чувствате добре. Примерно, нали, аз за себе си говоря. Но пък ананас или манго или малина, може би. Петото нещо е да започнете да бъдете забележими и да общувате. Още от сега, аз ви предлагам да бъдете активни в чата. Аз вече съм ви го споменавала, защото в този курс ще видите нали, как ви по принцип се проявявате в живота. Но този навик искам да го изградите тук, защото е отново полезен е важен и ви помага да се проявявате в този живот. А, споделяйте вашите мисли. Споделяйте, може би, а, фрагменти от сторията, които сте качили, ако започнете да качвате вече. Вашите мисли. Споделяйте градивна критика. Помагайте на други. Говорете в чата, споделяте вашите домашни задачи. Не ги пазете само за себе си. Показвайте ги и на други, защото по този начин може да получите някаква много важна критика, която не бихте получили, ако не бихте го показали. И последното нещо, и е, може би най-лесното нещо, е да бъдете позитивни, да се усмихвате. Да бъдете позитивни е навик, както да се усмихвате. Също така да бъдете тъжни също е навик, затова по-добре да се се научите и да изградите този навик да бъдете винаги в добро настроение, защото по този начин, както вече казах, ще привлечете повече полезни и позитивни неща във вашия живот. А това е ключовото нещо, което, към което трябва винаги да се стремим. Аз имам едно интересно изражение, което използвам от време на време. Fake it till you make it. Съответно, и в този конкретен случай, Преструвайте се до някакво време нали, да бъдете позитивни и в последствие това ще се превърне в естественото ви състояние, защото а, просто ще изградите този навик, ще ви бъде изключително по-лесно в последствие. Надявам се и този урок да ви бил полезен и ще се видим в следващия.